реакцията на Гришо заради неговия форхенд или заради реакцията на лайнсмена. Топката е добра. И сега вместо да има сигурна точка, вместо да е 30 равни резултата, ще трябва да преиграваме при 15-30. Показа характер. Браво, Гришо! След всичко това, което съпътстваше тази точка. Дори Шарапова се усмихна. Това е лайнсмена, който направи драмата в точката преди малко. 30 равни. Много ниско. Много ниско отиде отново сечения бекхенд на Лопес и това е матчбол. Първият брекпойнт, до който испанеца се добира. Матчбол и с тежестта на шампионска точка. Топка, която би трябвало да е хвана във външния край на линията. Лопес естествено ще се пробва. Топката е аут. Втори сервис. Лопес реши, че е неуязвим. Матчът продължава. Страхотно воле. Страхотен гейм, страхотен характер за пореден път демонстриран от Григор. Воле с приплъзване. Още преди да е стигнал до тето. Вау. Точка за тайбрек. И ще има тайбрек след 15-тия млас. Спаси матчбол. И във втори пореден сет ще има дълъг 13-ти гейм. Тайбрека в първия, припомням, спечелен от Лопес с 10 на 8 точки. Испанеца сега ще има първи правото да сервира. И двамата получават по допълнително обжалване. Григор в момента има 2. Лопес е с пълен набор от 4. Чудесен старт. Вдъхновението от предния гейм е очевидно.
16 ас. Димитров. Отново Лопес закъснява безнадежно. 3-0 за Гришо. Сигурно в главата му на Лопес е още онзи сбъркан ретур на матчбол, когато имаше шампионска точка и намери центъра на мрежата. Още едно засрещане, далеч преди Тето за воле. 4-0, 2 мини пробива вече Григор води в тайбрека. Кога с последно спечели точка Лопес? С нея придоби матчбол. От тогава 7 поредни за Гришо. Да ги направим 8. Тръгна предварително, знаеше къде ще бъде изпратен форхенда. Димитров. Това е съвсем различен матч. 6 сет бола. 9 поредни точки за Григори. Шанс да спечели тайбрек на 0. Нещо, което се получава изключително рядко. Енрик Молина е човека с червения шал. Той ще бъде скрит сега от кадъра. Съдя в световния тур. Драмата в момента на Лопес е измерима с тегобите на Испания в петък вечер срещу Холандия. Излязоха с голямо самочувствие и накрая разгрома беше пълен. Първият сетбол ще бъде на сервиса на Гришо. Лопес само проформа маркира присъствие в момента на корта. Но ще има още една точка. Поне. 5 двойна грешка за Григор. Не спира да мърмори Лопес от момента, в който завърши предната точка. Сигурно има много неща, за които да се оплаче. Но той не спечели нито една точка на свой начален удар в хода на тайбрека. И независимо, че успехът в него не е на 0, 7-1 говори достатъчно за превъзходството на Григор. Той ще има правото и на сервис гейм на старта на третия сет, който ще определи кой ще бъде шампиона в изданието през 2014 на Egon Championships. Join football celebrities online or on mobile now. BetClick.com. Bet on the best. Discover the new Eurosport.com app. Improved interface. More in-depth live coverage. Exclusive content. The latest news. Eurosport.com, available on the App Store. We're all different, and our differences can build barriers between us. At FIFA,
choice in football. But when we kick a ball, we're all just players. I am a footballer. Eurosport Live Score is available on the iPhone and iPad for free. Every competition, every result, live comments. Eurosport Live Score, available on the App Store. Eurosport Player is the Eurosport multi-screen service. With Eurosport Player, watch Eurosport and Eurosport 2 live on all your favourite devices through a single subscription. Follow great sporting events live and on demand. Enjoy exclusive content such as 7 tennis courts simultaneously. Eurosport Player. All sports, all emotions, all screens. Time. Публиката иска да се поразтъпче след драматичния тайбрек на втория сет. Между другото да ви кажа, че финала ще приключи по Евроспорт Интернешънъл някъде след около 7-8 минути. Може би в паузата при 2-1 или 3-0 в нечия полза тогава. Значи ще бъде прехвърлен в ефира на Евроспорт Интернешънъл и там ще разберем кой ще е победителя. Начало на финалния сет. Григор има правото на сервис. Спечелил 10 от последните 11 точки в матча. Лопес се стегна много в тая брека, това беше очевидно. Григор успя да разчете всеки един от неговите сервиси, което също не помогна на испанеца, така че в момента доминиращия на корта без съмнение е Гришо. Официалните топки за Уимбълдън. Стара традиция е сезонът на трева да протича с тях. Денят на бащата, затова и постоянно по трибуните откриваме деца със своите бащи, дошли да наблюдават финалния двубой. При 40-0 геймът изглеждаше формалност. Сега изведнъж 40 травни.
4 поредни точки, в които Григор игра на втори сервис. А всъщност 2 от тях. Топката е в аут. Григор ще проведи равността на отсъждането. Тя летя цяла вечност. И ако е в аут, това ще бъде нов брекпойнт пред Лопес. Едва втория пред него в матча. Топката е вън. От 40-0, 4 поредни точки за Лопес. Адски неприятно. Погребания Лопес се събуди, възкръсна от мъртвите и направи пробив за начало на финалния сет. От гледна точка на психологията, това беше истинско престъпление, което се случи на корта. Сигурно при 40-0 мисълта на Григор вече беше към гейма, когато трябваше да посреща и евентуално да пробие, и оттам нататък пътя към титлата изглеждаше павиран. Само че Лопес печели гейма и как да не е ядосан Роджер Рашид. Това беше реанимация. Лопес изглеждаше приключен в този финал. Вместо това, без първи сервис, следващите 5 точки успя да го вкара само веднъж. И първият пробив в матча, колкото и да е странно, бе постигнат от испанеца. Едва третия пробив, който Григор допуска тази седмица. Лошото е, че сега ще трябва да прави пробив на тенисист, който не е губил подаването си последните 3 мача. Десети аз за Лопес. Не знам дали Рашид държеше непременно Григор да види неговата реакция след пробива в първия гейм. Беше доста по-късно начина, по който метна ядно това, което държеше в ръка. Лопес затвърди бързо пробива и повежда с 2-0.
Елегантно. Задължителен гейм, защото след това идва почивката, в която ще може да премисли Григор какво се случи. Недопустимо е да загубиш подаването с 40-0, но след като в крайна сметка се е получило, концентрацията тук нататък е върху следващите геймове. Евентуално да му се отвори някъде шанс да търси пробив. Без пробив от тук нататък ясно титлата не може да бъде негова. Навременен сервис. Продължава да гравитира около и над 70% цял матч Гришо, което е и над средните му показатели в хода на турнира. Per service. – 40-0 в предния гейм пробив. 40-15 сега готов форхенд и той намери начин да сбърка. Всички погледи в момента отново са впарени към Роджер Рашид. Този път драми няма да има. Гейм за Григор, важна почивка, през която да събере мислите си и да осъзнае какво трябва да прави от тук нататък. Лопес с пробив напред, 2-1 финален сет. Публиката ще получи максималното удоволствие за платените пари за билети. 2 часа 23 минути вече върви финалният двубой. Фелисиано Лопес сервира за вкарването му в решаващ тайбрек. 5-6 за втори път подава за оставане в турнира. Двамата използват брилянтно сервиса в тялото, независимо, че не е толкова често прилагано оръжие от тях в хода на финала. Тайбрек е в третия сет. 10-8 за Лопес в първия. Тайбрек 7-1 за Григор във втория. Лопес имаше точка за спечелването на турнира при 6-5 в сет номер 2. Григор ще има първи правото да сервира в решаващия последния и финала гейм номер 39. Началото е с ас номер 25. Статистиката казва, последните 7 пъти, когато Григор е играл тайбрек в решаващия сет, 7 пъти той е бил победител, включително финала в Акапулко през месец февруари, когато изоставаше с проби в средата на финалния сет срещу Кевин Андерсън.
Но в крайна сметка го сломи. Имаме сигнал за аут. Последно. Никой не е казвал аут. Какво става тук? Точката ще бъде преиграна, това е единственото сигурно. Единственият вариант е да имало аут и след това корекция от лайнсмена. Или аут е дошъл от публиката. Отново сервис в тялото. Лопес изравнява бързо точките. И това е 14-ти ас за Лопес. Пети в този сет. Неуспешният от Камасова за испанеца. Средно по 5 аса на сет. Стартира днешният двубой с 60. Има 13 до тук. С този стават 14. И двамата сервират великолепно. 5 точки без игра, 5 точки в полза на сервиращия и 3 на 2 за Гришов. Димитров. В момента Лопес използва сервис в тялото на Григор всеки път, когато има възможност да сервира от адвантич полето. В голяма част от матча тактиката му беше да отваря корта с сервис по диагонала, но в решаващите моменти цели тялото на Гришо. Смяна на полетата при 3 на 3. Не за вярване. Такъв тайбрек правят двамата, истински майсторски клас по изпълнение на сервис. 4 на 3 Лопес. Двадесет и шести ас. Близо е до рекорда. 31, ако не се лъже, той на турнира тази година. Това беше първия върнат сервис. За щастие обаче Лопес се схвана. 5 на 4 за Гришо. Смяна на посоката, готов беше Григор, но добре подсечен начален удар. 5 на 5, кой ще стигне до матчбол? Григор! След сбъркания бекхенд. Шампионска точка при негов сервис. Минута преди да бъде изравнен рекорда за най-дълъг финал. Девойките сами разбирате на чия страна са. Още преди няколко години Григор спечели сърцата на почти всяко едно момиче, което служи
в помощ на играчите в хода на мачовете. Thank you. Thank you. 6-6. Всеки от двамата пропусна по една шампионска точка. Вече е сигурно това ще е най-дългият финал в историята. Втори матч гол. Аз номер 27. 7-6. Димитров. Сега е моментът. Пак ще трябва да играе на втори сервис Лопес. Шампионът в Куинс е Григор Димитров. Струваше си чакането повече от 2 часа и 30 минути, но в крайна сметка за първи път от 2 години насам има тенисист, който в рамките на сезона печели титлите на 3 различни настилки. Първата прегръдка е за Роджер Рашид, втората сигурно ще бъде за Шарапова. Овация от всички на корта. Сами виждате и много наши сънародници, които живеят в Великобритания. За първи път пред погледа на Шарапова Григор печели титла. Нямаше нито когато стана шампион в Стокхолм, нито когато спечели в Акапулко, нито в Букурещ през април. Това е само за статистиката. Трета титла през тази година, четвърта в кариерата му. Григор Димитров, шампион на Egon Championships 2014. 3 тайбрека. 6-7, 7-6, 7-6, 8-6 в финалния тайбрек за победата, която маркира и най-дългия финал в историята на този велик турнир. А ракетата на Григор е подарък за турнирния директор. Second French Open, Sharapova gave everything. What a battle. Would you believe it? He remains unbeaten on a hard court this year. Amazing night. It's a physical effort, it's just a great feeling. Grand Slam Tennis, live on Eurosport and Eurosport 2. Here we go, a lot of speed, a lot of air. The speed is up, the level of tricks is up, and now he tries something just a little bit special. Right to the front of the net, they score! The first goal of the game, picked out of the air, into the net. And it's a touchdown to Maurice Purified. Look at that, fantastic position. He just keeps spinning and spinning and spinning. Wedged up, now onto Wingard, goal! Port Adelaide have extended their lead, leaving Collingwood by the wayside. Oh, yes, spectacular. Sensational combination. This is outrageous stuff from Buckworth. He knows he's in with a chance of taking the top spot. Owsley's moment to goal. Nearly Owsley, what a finish. Devastating finish. Oh, my, what a finish. What a huge three that is. Locomotive Cuban are the 2013 Euro Cup champions. Ronnie O'Sullivan, for the fourth time, is on top of the snooker world. This is his day. What a phenomenal victory that is. He is the champion of the world. They're very happy to be here. How happy are you to be here? Eurosport 2. All sports, all emotions, live.
която Виченцо Нибали успя да се откъсне и да направи разлика от 40 секунди по време на рекламната пауза, а виждате, че групата на Алберто Контадор вече изостава на 2 минути и както казах, Алберто Контадор въобще не се интересува от това, което правят останалите. Единственият, който го интересува, се казва Кристофър Фрум. Никой друг. Нито пък Кристофър Фрум го интересуват действията на останалите, него го интересува единствено Алберто Контадор. Така че Нибали в момента се опитва да настигне първата група, а в същото време пък групата на Алберто Контадор продължава да губи време, продължава да губи секунди. Вече първата група навлиза в тази част от етапа, в която са разположени двете последни височини от първа категория. А това е вече групата на Нибали тук. Събраха се. Кангер даже и той се дръпна. Причината за това, още един път да повторя, е, че Алберто Контадор е сам самичък и няма нито един съотборник около него. Това наистина е много странно. И сега той е просто оставен на милостта на Скай. Доколко Скай ще карат здраво, тъй като точно около Крис Фрум са събрани двама негови съотборници, но както виждате, те не си скъсват краката, за да настигат Нибали и компания или пък първата група, което означава, че нито единия, нито другия ще спечели Дофине, а най-вероятно, така както отиват нещата, Андро Талански. Двама се карат, третия печели. Общо взето натам отиват нещата. Печеливши в тази ситуация са Талански и Нибали. Защото Нибали, ако остане над минута и 15 секунди, също ще... Камене пред Нибали има и Юрген Ванденбрук, също е пред него, така че не Нибали е печелившия. Печелившия е Андро Талански, ето този състезател, който ще спечели... Това е точно така сега. Но да видим какво ще стане, когато евентуално Нибали и отбора му застигнат. Няма много да се изменят нещата, но такова вчепкване между Контадор и Фрум невероятно. Сега аз го разбирам Фрум. Ядосане, смени го вчера Контадор. Но какво е виновен Контадор, за да бъде така ни ти, ни аз? Това е... Според мен вината не е в Фрум въобще. Вината е в слабия отбор на Тинков в това състезание. Нибали трябва и той доста да се потруди, за да може да се върне в първата група. Верно е, че тук и Кангерт, тук и Фулсанг, но трудно ще бъде на Нибали. Още повече, че и формата, която демонстрира той, не е от супер формите. Така че първо трябва да настигне първата група и след това евентуално да се опитва да прави нещо, за да финишира евентуално на трето място в крайното класиране, което е силно проблематично. Ще видим как ще се развие, но е необичайно за това, което сме гледали в редица състезания. Разбира се, най-тежкото предстои. Двете височини, които сега предстоят в серия, така да се каже, между двете има едно съвсем леко спускане. Той даже и не е от най-техничните спускания, там където е евентуално Нибали да се опитва да настигне. Заедно с Нибали и Вилко Келдерман. Това е, ето че сега Контадор тръгна сам самичък. Да видим тази атака ще бъде ли последвана от състезателите на Скай. На височината тръгна Алберто Контадор. Това е да си без Огледа се, за да види каква е ситуацията. Ето е атаката, повторение на атаката на Алберто Контадор. Точно в началото на изкачването идва и тя. Герен Томас е този, който е пред Кристофър Фрум, но явно, че Фрум плаща и за последиците от падането, което имаше. Усети Контадор, че Фрум не е в добра кондиция, тъй като не реагира по никакъв начин. И сега да видим тази атака на Контадор до какво ще доведе. Лошото е, че е абсолютно сам. Лошото е, че трябва да разчита само на собствените си сили. А Фрум явно има проблеми след падането. И вчера по физиономията му личеше мъка,
И в момента, в който го дадаха сега в едър план, личи, че той се състезава само на разчитайки на волята си, а не на физиката си, която явно е увредена след падането. Отново сигурно Контадор ще кара тези състезатели, които застигат, да се закачат за него, защото в спускането да му помогнат евентуално между двете височини, да вземат някоя друга смяна. Сега още един състезател се присъедини. Това беше Ниеве, доколкото успях да видя. И те ще настигнат с това темпо, те ще настигнат Контадор. Аз не знае дали умишлено не го държат на това разстояние, да му дават самочувствието, че може сам и да го контратакуват на последната височина. Времето също не е от благоприятните днес. България е този състезател, който според мен настигна Алберто Контадор, който имаше проблем с пуканата гума по-рано, но той вече не може да кара с темпото на Алберто Контадор. Добра тренировка, ако не е друго, Контадор ще си направи много добра тренировка, за да се пробва. Да ви припомня, че преди два етапа отново опита нещо подобно, но тогава с чисто тренировъчно темпо, докато сега вече залога е крайната победа в Дофине. Да ни изписвате каква е разликата в момента между Контадор и групата на Нибали, тъй като най-напред той трябва да настигне групата на Нибали. Ето сега вече минута и половина е изоставането, което има от Нибали. Не е нещо, което да не може да навакса Алберто Контадор, докато Фрум е на около 20 секунди в този момент. Човека, който е пред групата на Фрум, е състезателя на Аш Дозер, не е Алберто Контадор. Получи се една необичайна ситуация. Така че за момента виртуален лидер в Дофине е Андро Талански. Ето, че е още един състезател, който беше в откъсналата се група. Това беше Давид Лопес, който се връща и той да помага на своя лидер. А това е първата група в момента. Ето го Талански с синьото, който е виртуалният лидер в момента. Ние отново правим кратка рекламна пауза. Join football celebrities online or on mobile now. BetClick.com. Bet on the best. Kia, the power to surprise. This year, Eurosport celebrates its 25th anniversary and would like to thank you, the fans, for being there with us. Discover what live means. Go to 25live.eurosport.com. And kayak slalom in a World Cup Whitewater Series. The best in class contest, paddles at the ready, geared up to nail the gates. Canoe Slalom World Cup 3 from the Czech Republic. Saturday, live on Eurosport 2. Отново сме с първата група. Алберто Контадор продължава да намалява разликата между себе си и групата на Нибали и да увеличава предината си пред Крис Фрум вече на 25 секунди, докато той изостава на минута и 10 от групата на Нибали. Беше минута и половина, сега е минута и 10.
Така че по-бързо кара. А тук се събраха Ричи Порт. Доколкото успях да видя, другия състезател, който беше в помощ на Кристофър Фрум, беше Лопес. Давид Лопес. Ето, че настигна още един състезател по пътя си. Това е Галопен, Тони Галопен. Той беше оригинално в откъсналата си група. И вижте лекотата, с която Контадор кара. Не трябва да забравяме, че има още една височина. Ричи Порт е на първа позиция. Давид Лопес на втора. Кристофър Фрум на трета. Явно, че тук Крис Фрум диктува темпото да може да издържи, но това не е Фрум от преди падането. Съвсем друга беше ездата на Кристофър Фрум тогава. Но от доста тежка е задачата на Алберто Контадор сам самичък да се справи с 2 минути и 10 секунди. Почти невъзможно. Почти невъзможно за Алберто Контадор, но за него е по-важно да направи разлика на Фрум, първото, което и второто, ако може да настигне групата на Нибали, това ще бъде също много голям удар за него. И не трябва да забравяме, че и тренировката, която прави, също е уникална. И ще има много голям психологически плюс за него в цялото състезание. Той ще влезе в Тур де Франс психологически по-добре, отколкото Кристофър Фрум, предвид ситуацията. Да не говорим за сравнение с тази година и миналата година, когато Контадор просто нямаше каквото и да е. Тапума тук се закача за Алберто Контадор. От тези трябва само на 2 км по 200 метра да му взима някой смена. В височината никой няма да му взима смени. Евентуално в спускането и в тази част, която подхожда преди следващото изкачване, тогава ще има евентуално някаква помощ за Алберто Контадор. В височината е ясно, че никой не може да му помогне. Ричи Порт по едно време натиснам доста здраво, но като че ли Фрум го успокои малко и му каза да намали темпото. Ето, че сега настигат Хеждал. Много свежо изглежда Алберто Контадор, въобще не изглежда като затруднен, въобще не изглежда като че кара на макс, така че много свежа е ездата, която демонстрира лидера в генералното класиране. Жалко още един път да повторя, че отбора, с който е тук, бе толкова крехък и не му помогне по абсолютно никакъв начин. Това е точното определение. По никакъв начин никъде. Докато Фрум, който в супер форма беше, а и отбора му беше много силен. Но пък че ето атаката тук на Барде. Веднага Ти-Джей Ван Гардерен го прихваща. Талански, той е там. Дани Наваро. След това още един от състезателите на Sky. Защо не се е върнал той? Това е малко странно. Дани Морено е тук настиган заедно с Ян Бакеланц. Тапума е единствения, който остана около Алберто Контадор. Алберто Контадор е като експрес направо в момента. Тук вече има и точно за този психологизъм, за който споменаваш. Амбицията в момента го води и никакво класиране. Разбира се, ако той застигне, ще остане лидер. Но това ще бъде едно от най-великите му карания, ако успее да настигне сам самичък първата група при изоставане от почти 3 минути. Тогава, когато тръгне, разликата беше
над 2,40, когато тръгна. Атапума и Дани Морено останаха. Още един път да повторя, че за Контадор е много важно при преодоляването на височината да има поне един-двама около него в тези 5-6 км между двете височини, да малко да отдъхне. Малко да получи помощ от който и да е с него. Микел Ниеве е тук. Явно, че Ниеве въобще не се е върнал. Това е интересно. Барде, пред Барде беше Андро Талански, пред Талански се намира Юрген Ванденбрук Екарего. Сега Талански е на първа позиция. Вече на колко? 44 секунди е само Нибали от групата Контадор от Нибали, а само Атапума, дори и Дани Морено не може да кара повече с него, така че само Атапума от BMC остана с Алберто Контадор. Колите спряха. Вижте, че Фрум вече е на повече от 50 секунди от Алберто Контадор. Явно той е в криза. Спира ги. Това падане остана с последици. Няма как. Всеки, който е бил на велосипед, знае, че дори най-лекото падане води до някакви травми, някакви контузии. Да не говорим пък това падане, което имаше Кристофър Фрум, 100% има много по-сериозни последици, по-сериозни контузии, за които не се споменава, не се говори, но иначе със сигурност е доста по-пострадал. Ти.Джей Ван Гардерен беше в края на групата, заедно с Адам Йейтс. И въпреки, че в първата група се сменят непрекъснато, Алберто Контадор им прави разлика. Непрекъснато стопява аванса им. Като експрес е нагоре, но... Атапума и той се отказа. Атапума и той осъзна, че не може да кара с това темпо, което Алберто Контадор налага. До тук беше. Райдер Хешдал се закача за групата на Фрум. Точно на една минута е вече Кристофър Фрум от Алберто Контадор. Страхотна езда. Страхотна езда. Това е Контадор, който помним от най-силните му години. Това е Контадор от 2014 година. Така уверен е в себе си Алберто Контадор. Уверен, че може да се изправи лице срещу лице с Кристофър Фрум. Да видим обаче в Тур де Франс. Там със сигурност битката ще бъде по-различна. Там със сигурност ще станем свидетели на съвсем друг дуел. Но психологически от тази гледна точка, за разлика от миналата година, с предимство в тура ще влезе Контадор. Дори Кристофър Фрум да не бъде чак толкова повлиян от тези загуби, които претърпява от своя съперник, то психологическото състояние на Алберто Контадор ще бъде съвсем различно от това, в което беше миналата година по време на тура. И сега следващия, който трябва да настигне, е Виченцо Нибали. Групата на Нибали на под 40 секунди вече е. 38 секунди е само от групата на Нибали. Невероятен. Успя да направи повече от минута на първата група на тази височина. Бjarne Riis. Сигурен съм, че и на Bjarne Riis му е спрял дъха от това, което прави Алберто Контадор. Опита се така да го окуражи, опита се дори да го потупа. Той даже обичайното задържане на бидона не направи той. Затова се малко поучуди Бjarne. Ами го взе като... върват му краката. Това е истината. Няма смисъл да се нарушава ритъма.
Много е важно. След малко ще бъде преодоляна височината, но около Алберто Контадор няма да има нито един човек в спускането. Дори от противникови отбори, дори от други отбори. Никой не може да издържи с неговото темпо. Не, има достатъчно много хора, които са между него и групата на Нибали. Ето, пред него е цяла тройка. Така че ще има някаква групичка, с която да се закачи по време на спускането. Нещо, което е много важно. Това е първата група. Андро Талански, Адам Йейтс. Пред тях се намира и Жон Гадре. Това е на Кьоник групата. Като че ли по-равно кара. Леко се усеща обаче вече умора в ездата на Контадор. Нормално е. Ще си отдъхне малко, когато настигне групата на Нета Пендура. Изписват къде е Нибали в момента. Беше на 48 секунди. Разликата между Алберто Контадор и Андор Талански е 30 секунди. Така че не трябва да забравяме това. 39, за да бъде по-точен. Така че дори да сложим едни 10 секунди бонификация за Талански в най-добрия случай, това означава 29 секунди. Контадор продължава. Леополд Кьоник успя да се закачи. 7 състезатели останаха отпред. Това е групата на... Ето, че първата група преодоля височината. Андро Талански успя да премине първи. Сега започва спускането. Талански е най-активен, защото залога е първото място. Това е Фрум. Но той вече е на повече от минута. Горе-долу той изкара височината със същото темпо, с която изкараха и първата група. Но Алберто Контадор му направи 1 минута на тази височина. Ето го. Има още една височина, където може да навакса. Въобще не е далеч пред него Нибали. Леополд Кьоник се опита да остане с него. Ето, че сега преодолява височината и Алберто Контадор, така че с Кьоник поне ще му помага. Закачи се Кьоник добре, че има добра техника чеха. 1,16 изоставането, което има Контадор. 15 км до финала. Последната височина е 6 км само дълга, което означава, че имаме 9 км, а Контадор е само на 30 секунди от групата на Нибали. И 6,2% наклона, така че много е важно тук Кьоник поне за малко да даде смяна на Алберто Контадор в тези метри. Сега ще направим отново кратка рекламна пауза в тези спиращи дъха километри от ездата на Алберто Контадор, след което се връщаме на заключителната част.
Join football celebrities online or on mobile now. BetClick.com. Bet on the best. Тринадесет километра остава до финала. Алберто Контадор на 1:10. Кристофър Фрум е на около 2 минути, а Виченцо Нибали е на около 20 на секунди пред Алберто Контадор. Това е по-стръмната част от спускането. Първата група спуска тази току-що изкачена от тях височина. Тавански рискува много. Още един път да припомня, че това е виртуалният лидер. Той е трети в генералното класиране след Алберто Контадор и Кристофър Фрум на 39 секунди. Сега не го изписват това. В групата на Нибали е и четвърти в класирането Вилко Келдерман. Ето го Фрум. А не, това е Контадор, простете, не Фрум, а Контадор. Контадор е много добър спускач, изключително добър. Да ви припомня, че направи предишната атака в спускане преди 3 етапа. Така че и тук спускането е на ръба, така да се каже. Къде е Нибали? Разликата в спускането се запазва 1:10 между Контадор и първата група. Нормално е. Нормално е. Ако беше фанал групата на Нибали, тогава нещата щяха да изглеждат много по-добре, но няколко секунди не му стигнаха на Алберто Контадор, за да настигне групата на Нибали и Вилко Келдерман. Отново първата група гледаме. Ето, че Барде каза, аз няма да водя. И остави на Андро Тавански да бъде този, който да задава темпото. Тук жалко, че Кьоник не се показа нито за секунда пред Алберто Контадор. Явно не може. Това е спускане, казвам. Това е спускане, не е изкачване. Трябваше и на мене ми се иска. Поне за миг да му вземат 2 смени. Поглежда го Алберто, но чека явно. 30 секунди е разликата между Нибали и Алберто Контадор. Минута и 40 секунди между Контадор и Кристофър Фрум. Фрум вече извън сметките за краен победител в това състезание, със сигурност. Ник невнимание, което е проявил, за да попадне в тази ситуация. Нещата са се обърнали тотално. Още около 4 км има, за да завърши това спускане. Това е групата на Фрум. Отново се прехвърляме на Андро Тавански, който води седморката, която е начало в момента. Ето, че направиха 1-2 секунди на Алберто Контадор. Нормално е. Нормално е това, защото Контадор е сам, докато тук се сменят. 10 км до финала за Контадор. Само да припомня, че на Контадор му трябва дори не да настигне групата, да бъде някъде на около 30 секунди само от първата група, за да си осигури крайната победа, така че до последния възможен момент. Опа! Този състезател от Лампре доста бързичко успя да се присъедини. Дойде с добра скорост.
Това означава, че Контадор не кара на Макс в спускането също така. Ма и редно е да не предизвика съдбата. Много е важно за Контадор, именно в спускането да не губи нищо. Фавили е този състезател на Лампре, който се присъединява към Контадор и Кьоник. Малко загуби Алберто Контадор по време на спускането, но тук в тези вече 2-3 км е по-сериозната, евентуално по-сериозната загуба, защото в равнинната част може да се губи повече, отколкото в самото спускане. Отново само първата група дават. Микел Ниеве. Най-накрая смяна. Кьоник най-накрая взе смяна, което е добре дошло за Контадор. Доста сервизни коли преминаха, което че Атапума и той идва в тази група. Изключително от състезание ставаме свидетели в последния етап, който никой не предполагаше, че ще се проведе по такъв начин. Очакваше се в събота всичко, което се случи, това да се затвори състезанието, но ето, че ставаме свидетели на нещо по-различно. Тук изтърва, това е Давид Лопес, изтърва завоя. За щастие имаше място, където да... Продължава Контадор да задава темпото на тази четворка, но все още не е започнало последното изкачване. Атапума не иска да взима смяна. Нормално е, защото все пак в първата група е Ти.Джей Ван Гардерен. Докато Кьоник кара за себе си, аз очаквах Фавили да се покаже в челото. Ето, че сега започва и финалното изкачване от 5 км и 900 метра. И аз очаквах от Фавили, поне малко от малко, сигурно ще вземе смена и той. То не остана за кога? На височината със сигурност няма да вземе смяна. Андро Талански работи най-много и това е напълно логично. Юрген Ванденбрук е другия състезател, който също е ще бъде много облагодетелстван. Ето и групата на Нивали малко по-назад. Явно, че Нивали по време на спускането е наваксал малко изоставането си. Контадор. След него Атапума, Кьоник и Фавили. Нивали успял да стопи 20 секунди на групата на Талански. Бакеланс като че ли и той се присъедини. Хубаво беше за Контадор да стигне групата на Нибали преди тя да се съедини с първата, но явно няма да стане. Сега започва обаче височината. 5 км и 900 метра. Малко е грешно това, което виждате изписано 7 км и 200 метра. Не разчитайте на това, че е вярно.
тъй като на самата височина на Коршевел завършва етапа на края на изкачването. Тавански задава темпото. Юрген Ванденбрук на втора позиция. Ти-Джей Ван Гардерен на трета. След това е Гадре. А това е Контадор. Обичайната за днес картина. Да, изцяло темпова е последната височина, за разлика от предишната, където имаше някои по-стръмни пасажи. Тази през цялото време се върти около 6-6,5%, което прави по-трудно застигането. Андрю Тавански знае, че победата в състезанието е пред него. В далечината се видя групата на Нибали. Не повече от 15-20 секунди е Нибали. Ето ги в далечината. Водени от Вилко Кьодерман. Кьодерман е този, който задава темпото в момента, а не от някои от съотборниците на Нибали. А той е сам самичък вече. Няма нито един около него. Така че Кьодерман заедно с Нибали и Томи Воклер. 5 км до финала за Контадор, предполагам. Да. Успя да стопи още малко. Успя да стопи още 5-6 секунди Алберто Контадор. 39 секунди при положение, че Тавански не успее да спечели етапа. Контадор има много по-големи шансове. Вилко Кьодерман. Той е двигателя на тази група, която съдържа Нибали и не кой да е, Томи Воклер. Отново сме с първата група. Виждали сме на много етапни състезания последен етап, но такъв много рядко. Ето, че Контадор вече е под минута. 58 секунди. Супер езда на Алберто Контадор. Още му трябват само 4 км и 20 секунди. 20 секунди само трябва да направи. Кьоник единствено остана с него. Атапума увисна. Увисна Ян Бакеланц. Увисна и Фавили. Единствен, който успява да продължи да кара с темпото на Алберто Контадор е Леополд Кьоник. И продължава Контадор да стопява преднината на групата на Андрю Тавански. 4 км има до финала, за да направи 20 секунди разлика. Алберто Контадор. Тавански срещу Контадор. 4 км за тази група. Челната група. 15 секунди вече е разликата виртуално, в виртуалното класиране. 15 секунди за Андрю Тавански. Изумително каране на Контадор. Изумителна езда на Алберто Контадор. Невероятна форма. Невероятен хъс. Ванденбрук и Тавански са двамата, които единствено си партнират. Никой друг не взима смяна в първата група. Успяли Вилко Кьодерман да стопи малко от преднината и да вкара Нибали отново в играта, но по-скоро той си грижи за себе си. Ето, че сега Леополд Кьоник взима за малко смяна. Не, опита се просто от вътрешната страна да влезе. Беше